Да, като пристигнах тук преди една седмица, защото една седмица чакам аз да дойде оператор от телевизията. Айде, снимай! Айде, ще иди в закачката! Вада го от закачката. Чакай, не барай. Чакай да видя. Чакай малко. Само ще трябва фокус от сара да таковам, да. Ами виждат са разни чадъри, беседки. Чакай да видя колко да се отдръпна. Форсирали сме? Да, виждам си само моята хармонична фигура в телевизора. Така, да започвам. Започваме филма. Филма започва. Филма започва. Сега сме номер едно. Втори добъл. Няма да си люлям ръцете. В ходото ми казват от апаратата. Не дай да ръкомахаш, така не можеш да смогни камерата да шава. Така. Вкарвам ги в джубовите. Така. Сега. Много съм сериозен. Почти като да изкарам пистолет и да застрелям някой. Втори път. А, айде, взема, снимай, виж, извали, че ти искате ми. Има закачки там. И взимай направо вътре влиза. Абе, малки риби обаче пък много са борят. Той сега се е избил. Значи този шран сега, ако се наеде, в момента сигурно ще е около 2 кила. Ако се наеде, ще стане двойно 4. Кажи, аз мразя оператора. Кажи му го. Ето, кажи му го. Да. Какво откриване да направим? Ние фанахме 10 риби, докато да открием. Фърлям, взимам. Сега пак ще фърля. И вижте след рекламите какво ще стане с откриването. Ще се случи ли този път откриване след рекламите? Защото не се знае, може направо на закриване да играем. И като ма вземе, направо там отивам. Има шанс да ма вземе и сега. Така че ако иска да ма взима, направо да снимаш ръна. Снимам сега тебе, ти какво ще кажеш? Аз трябва да кажа нещо. Сега ще кажа нещо. Какво да кажа? Имаме две възможности. Първата възможност е да седнем, да пием ръки, да пушим цигари и да гледаме свингерите как няма да мръднат. Втората възможност е, взимаме спода и почваме да храним, за да може оператора да не може да пие ракия. Ха-ха-ха, какво избирате? Аз избирам втората възможност. Храна, за да може оператора да не може да пие ракия. Е така. А ти къде снимаш, бе? Пак. В тъча. Ага. Риба има от мъники до фанах един шаран около 10 кг беше. Обаче продуцента не ми беше отпуснал снимачен екип и малко закъсня екипа и нямаше как да го снимаме. А пък имах и двоен рън. В момента, който го кепнах този шаран, другата въдица тръгна. Наложи се веднага да го пусна, за да мога да занимавам с другата въдица. И...
Да, исках да остава да види тирана, ама оператора, докато фокусира, докато ще отиде в закачката, после ще има да връзвам 2 часа. Сега ще си от мъста, дето закъсне. Видя ли? Сега ще си от мъста, където закъсня.